Масони Бонанза, бейби, 2016. Масони Бонанза, бейби. Когато Сони каже нещо, вие повтаряте. Когато Сони прави нещо, вие го правите. Когато Сони има нещо, вие го нямате. Това е така, защото Сони е як човек. Когато Сони каже нещо, вие повтаряте. Когато Сони прави нещо, вие го правите. Когато Сони има нещо, вие го нямате. Това е така, защото Сони е як човек. Зимата на моето недоволство се превърна в вечно лято. Сони е мега яко. Изчезвай с фиатчето ти полско. Карам самолет в парка. Сони е човека рапър. Шампион по борба. Сипи Лонг Джон за пички, питай мен. Или Мишо Лондон, отличник бизнесмен. А ти си от пимпам всеки шибан ден. Си взимам нов дом. Имам предвид замък, нега, много голям замък, нега, с арабин градинар, нега, и слуга от Кот д'Ивуар, нега, млади моми по пенюар, нега, аз съм цар и господар, нега, с Бог играя на комар, нега, имам собствено бащар, нега. Латвийски прибори, лъжички и вилички, с повече диаманти по тях, отколкото някога ще видиш ти. Персийски килими, много хонди, коли и колибрита, 30 тигъра отвързани свирят ми на акордеони. Боже, Сони, лукс и класа, пускам баса, много готин, притежавам собствена трупа акробатска. И когато си питал как съм го постигнал, само съм ти мигнал, да, това е дизел. Когато Сони каже нещо, вие повтаряте. Когато Сони прави нещо, вие го правите. Когато Сони има нещо, вие го нямате. Това е така, защото Сони е як човек. Твоя стил е като умствено изостанало бездомно куче. Безпомощен случай, поркам от ручей, водка и суши, бронзови пушки висят на стената ми, опиум пуша. Обзаведен с късен барок, отговарям само на обяви, търси се Бог. Виж се къв си Мишелк, ще те опръскам с салк. Когато ме докоснеш, бейбе, блъскате толк. Колкото съм готин, бейби, толкова съм екстра. В леглото ми събират се към 8 стимбалета. Вечно жив бида, ти си некъв вид стрида. Аз съм печен пич и да всеки фен крещи вива. Мести планети, това са чести сюжети. Целят е с чешки монети и с мега тежки куплети. Кмет съм на 9 планети и имам песни с Елвис. Продавам френски порети и безценни предмети. Когато Сони каже нещо, вие повтаряте. Когато Сони прави нещо, вие го правите. Когато Сони има нещо, вие го нямате. Това е така, защото Сони е як човек. Когато Сони каже нещо, вие повтаряте. Когато Сони прави нещо, вие го правите. Когато Сони има нещо, вие го нямате. Това е така, защото Сони е як човек.